Ето ни отново, дами и господа, при нас е Ники Михайлов. Една седмица преди, всъщност те го наричат супер важния матч с Швейцария. Си искаме палци, после ще питаме за прогнозата ти, защото преди рекламите заговорихме, че след развода между баща ти и майка ти, ти така повече към баща ти си отишъл, даже основно към него си се присъединил, деца вика. Той те отгледал, доколкото разбираме. Да, той с помощта на дяда ми и след това вече като с Мария станаха по-сериозни нещата, естествено и тя. Това означава ли, че от майка ти не си получава достатъчно подкрепа, когато си тръгвал в кариерата си? Но мисля, че тя тогава така беше, ситуацията беше доста така сложна. Не виждам смисъл, мястото не е тук да го коментирам. Не мога да виня никой. В смисъл, дяда ми, баща ми, Мария, това са били хората, които са били до нас. Естествено... Липсва ли ти е майка ти? Тогава аз не съм го усетил много, защото съм бил доста малък. Даже мисля, че 5-6 години съм бил нещо такова. Не съм ги осъзнал много нещата. Може би по-късно, така в последствие на времето, съм усетил някакви неща, но мисля, че баща ми се справи работата перфектно. А с Мария Петрова в какви отношения си? Как свикна с идеята, че баща ти ще има ново семейство, когато беше малък? В началото естествено ми беше странно. В момента с Мария сме в перфектни отношения. Тя е страхотна жена. Мисля, че така много допълва и баща ми. Имам страхотна сестричка Елинор, която е също от баща ми, от Мария. Много така добра, много позитивна жена, много енергична. Супер. И трябва да се каже и много красива, освен това. Също. Не, защото ще те питам дали си готов за семейство ти самия. Да, аз бях дал едно интервю преди, не знам, няколко месеца, че наистина така усещам в ходене съм така доста често сам. Така това ми е... Не обичам просто да бъда сам. Така, ако срещна подходяща жена, а вече може и да съм срещнал, така, мисля, че съм готов и за деца. И... така. Каква трябва да е жената? Така. Ти сам каза, вече може и да се срещна. Сега пред телевизорите около 1,5 милиона българки са така. Да. Каква трябва да е жената до теб? Какво трябва да притежава тя? Записвайте си, уважаеми момичета. За да те спечели за сериозна връзка, брак и живот и здраве деца. Трябва да бъде сериозна самата тя. Да знае какво иска от живота. В смисъл, най-важното е да цени себе си, да има достоинство. Също така да цени естествено мен. Но нищо по-специално. Може да много пъти ме пита, трябва ли да бъде известна или това за мен абсолютно няма никакво значение. Може да известна, може и да не е. Даже по-добре да не е, да не знаят хората. Ако е? Ако е, няма проблеми. В смисъл, стига тя да е окей, да чита в главата. За мен няма проблем. Естествено, трябва да бъде красива. Да, това са нормални неща. В общи линии, това не съм чак толкова претенциозен. Да, просто да е окей, момичето да е красиво. Трябва ли да може да готви добре? Мусака, пълнени пиперки. Ако може да го правиш, още по-добре. Така, дай тогава да започнем с някакви конкретни имена, да видим дали па няма да изкочи, дали не се е появила вече. Той сам каза, че може вече да се е появила. Да, Алисия каза, че си много сладък, например. Какво става при нас там? го каза. Какво става между тебе и Алисия? Какво става? Те си изписаха тонове хартия по този въпрос. Значи аз след последната си връзка, когато бях с едно момиче, Алекс се казва, не е тайна за никой, 3 години, си казах, че не искам повече да коментирам и да подлагам връзката си на достояние на всички медии. Така че сега не искам да изкоментирам точно с кой съм. Имам жена в себе си. Жена не е момиче. Много е красива, много е секси. Алисия ли се казва? Не искам да коментирам това нещо. Добре, има ли приказен герой със същото име? Приказа герой. Чувствам се добре. Тя е с малко по-различно име, но... Да. Чувствам се добре с нея. Знае какво иска от живота, знае какво също иска от мен. Говориш за... не зряла, но говориш така за жена по-скоро. За жена, не за момиче, да. Значи... Русе... Има ли дете? Мила, добричка, но понякога е твърде груба. Има ли дете? Май да. Добре, няма да кажем, че Алисия примерно или коя е, но така близък е профила, който описваш. Да. По-скоро зряла жена, по-скоро знаеш какво иска от живота, майче има дете. Ти го казваш. Друго нещо, което пише за тебе, че си голям плейбой, постоянно ходиш по дискотеки, пиеш и пушиш. Кажи колко... Което не би било въобще странно на твоята възраст, ако не си професионален спортист. Колко истина има в това? Не пуши, никога не съм пушил. Не мога да пия. Може би един път седмицата по една чаша вино, след матч или така да разпусна просто червено вино. Момче, това изобщо не е пиене. Цигари, пури никога не съм пушил, от време на време наргиле, но също е много рядко. И другото беше за дискотеките. Аз в България се прибирам един път на 2 месеца за национален отбор. Нормално, ако сме свършили добре, естествено и
така, всичко е нормално покрай матча, защото аз в момента играем Лига Европа, играем Купата на Холандия, играем първенство, аз имам през 3 дни на мачове. В Холандия въобще не мога да си помисля да излизам, а в България като се превера, ако имам възможността да излезе един път, те явно тогава ме виждат и казват, че аз не съм спирал ходя по дискотеки, аз например ходя 3 пъти в годината. Нормално, като се появяваш, рядко си събития. Верно ли, че в Холандия жените са малко... Много зле. Много зле. Аз винаги съм казал, че за мен българите са винаги били най-хубави. Аз искам да се... Верно са най-хубави. Това е факт. Какво искаш, да? Искам да се омъжа, естествено, за българка. Аз така спазвам традициите. Искам си просто нашо си момиче. Къде ти се играе най-много? В Холандия имам чувство, че скучаеш през деня поне. Чакай, не разбрахме дали има незаконно дете след малко за футбола. Добре, окей. Защото това беше по линията за грозните жени, пак къде са ако жените? са по-хубави, да отиде в Италия да играе. Там все пак са малко по-приятни жените. Аз имам жена себе си, но не мисля за такива неща. Да. Добре, българка ли е? Българка. Ето нещо поне казвам. Нали не го бяхме питали? Да, ето може да го питаме нещо в тази посока. Ако чакай сега, че се объркахме. Къде ще играе за незаконното дете, ама като тръгнем пак да говорим за Алисия. Ти ли си причината Валери Божинов да не играе в националния отбор? Това си го чувал със сигурност. Да, това го чух, даже като го чух, още тогава му звъннах на него. Да. Защото той така, с интервюто си, което даде така, наведе везните, че аз съм бил виновен за това нещо. След 5 минути разговор, той мълчеше, естествено, аз говорих. Каза, че да, разбрах, няма проблеми, така и така, просто аз съм страничен в момента от цялата ситуация, не знаех как стоят нещата. Мисля, че е несериозно. Значи, първо... Той лично беше ли те обвинял в това? Не лично, той никога лично няма да тръгне. През медиите се опита нещо. Аз с Валери се познавам от 7-8 години, още от когато сме от юноши в национален отбор, така че аз винаги съм мъж и говоря нещата директно в очите. Така, първо е приключена тема Николета Лозанова. Тя е отдавна приключена. Твоята бивша приятелка, която сега е с него, да? Твоята бивша приятелка, в смисъл, какво ли не се пише, как не съм бил забравил, как... какви ли не неща, в смисъл, не искам и да ги говоря, в смисъл, тя отдавна е затворена страница за мен. Аз съм ходил с нея преди 2 или 3 години, не мога да разбера. Окей, тя е бившата на Ники Михайлов, но не мога да разбера, защото постоянно нещо се опитва да правят някакви сензации. Много страници трябва да се пълнат. Ясно, това е ясно също. Жълтите сайтове, много жълти вести, това е нормално. Да затворим тази страница, тя е приключила за мен, така че да престанат да ме свързват с нея, да престанат нея да свързват с мене. Там идеята е, че от ревност правиш така, че той да не играе сега тук в националния отбор. Да. Другото, което... Или защото ходи с бившата му жена. Да кажем за Валери. Така. Валери от 3-4 месеца, 5, не знам от колко, той е изиграл 2 мача. Аз играя по 2 мача в седмица. Така, Матеос лично в разговор аз знам, защото това не е, и медиите го знаят. Му е звънил и му казва, че в момента не е във форма. Той Валери за 5 години има 5 гола в национален отбор, да по 1 гол на година. Вие сами знаете. Ние също сме се шегували много на тази тема. Вие двамата да ви сложат централни нападатели, да ви сложи Матеос, даже мога да му звънна да ви сложи централни нападатели. Вие мога да ги вкарате. Чакай сега. Искам да ти кажа, че той доста добре играе. Срещу Естония ли свършихме 2 на 2? Аз съм убеден, че и двамата в комбина ще сте много по-добре. Аз срещу Естония 2 гола вкарам. 2 доспи, 2 гола. 100%. Аз съм убеден. Да. Добре, и? В смисъл това... Естествено, че съм малко Аз съм директен, не съм груп, естествено, аз съм директен, но е смешно, той да фактически за неговата форма, това, че той не е във форма и в момента, естествено, че той не играе в момента, факт. Той не играе и преди това не е играл, имаше 2 тежки контузии, не пожелавам на никой такова нещо, в смисъл това беше много труден период, въобще като цяло за него един футболист. Той ги премина, но в момента да се оправдава с мене, че не е викнат национален отбор заради това, че аз преди 3 години съм бил с Николета Лозанова, това е абсолютно смешно. Той извини ли ти се, като говорихте по телефона? Каза, окей, прав си и така нататък, но той продължава да си дава някакви негови си интервюта, той си в някакъв... Очевидно те дразни, защото така леко с агресия... Няма как да не ме дразни при положение, не може да каже той, Матеос не ме вика в национален отбор, Бой Михайлов решава. Демек Бой Михайлов решава, демек Ники Михайлов казва на Бой Михайлов. В смисъл, цялата тази врътка е ясна и на медиите, и на вас, и на всички въобще в залата, които знаят целия. Те мъжете, които следят футбола, знаят, че той не играе, те, че не знам дали това интервюта, които ние те прекъснахме, ти казват, че той си живее в... Той си е в някакъв негов филм, в някакъв негов свят си живее в момента, в смисъл си дава някакви много странни интервюта. Така в последствие на 3-4-5 дена и така нататък. В смисъл единството, което мога пожелава да бъде жив и здрав. Той е бъдещето на национален отбор. Да почне да играе, да вкара гол, защото Парма са 16-ти. Да вземе вкара някой гол да ги дигне така малко в серия. Нали? Верно, това е другото и веднага ще бъде в национален отбор и това му казах и по телефон. Пожелавам ти да бъдеш жив и здрав. Ти ще бъдеш бъдещето на национален отбор, защото аз съм на 22 години, той е на 24. В нас е бъдещето. Това е смисъл. Това му го пожелавам да бъде жив и здрав. Като споменахме още веднъж баща ти, появиха се снимки на новия ти автомобил.
който струва половин милион лева и пише, че е подарък от баща ти. Кога ти го подари? Не ми е подарил нещо такова. Тоест ти си купил сам тая кола. В смисъл, тази тема също не е много... Предполагам, че ти е неприятно, когато казва, че баща ти купува колите. Най-елементарно човек да се замисля, аз от 18 годишна съм подписал първи професионален договор, от 4 години играя в Холандия. Аз казах абсолютно добронамерено, че в момента изкарвам повече пари от баща ми. И той го знае, мога него да го питате, той ще ви го изкоментира също. Ние сме го коментирали дори заедно. И те едва не казаха как аз съм се фукал, че изкарам повече пари от баща ми. В смисъл, аз по добрия начин казах, те да го изкараха по обратния начин. В смисъл, аз ако реша да си купа нещо, какъвто и да бил автомобил или обувки, дънки или каквото и да било да си купа или апартамент и така нататък, ще си го купа сам. В смисъл, няма ми го купи баща ми. Ходек, хем казва, че се фукаш, че изкарваш повече пари, хем казва, че той ти е подарил колата. Нещо не се връзва. В смисъл, те казват, че се фукам, че изкарам повече пари от него. От една страна, пък от друга страна, пък той ти е купил автомобил. Не знам, медиите винаги ги интерпретират нещата по много различен начин. Пак казвам, ако искам да си купа нещо, ще си го купа сам. Добре, последно все пак един футболен въпрос. Каква е прогнозата ти за матч в събота вечер? България-Швейцария. Българите не са много оптимисти, сигурно знаеш. Честната ти прогноза, нали? Не тази, дето за по телевизията трябва да се каже победа. Как беше? Ние ще играем на 100%. Да. Топка е, върти се. Да си реализираме шансовете и така. Горе, как усещаш обективно нещата? Общо взето, ние футболистите, като тръгнем да говорим за матч, както вие казахте, говорим едни и същи неща. Искате да бъде искрен, ще бъде много тежък матч, много труден. Швейцария са много добър отбор, има добри футболисти. Ние, както знаете, не сме в уникална форма. Като цял национален отбор, че като единици футболисти в клубите си играем добре, но национален отбор виждате, че от много време не върви добре. Това, което аз мога да кажа като футболист на национален отбор, ще дадем всичко от себе си. Че трябва да победим. Това е матчът за годината за нас. Ако свършиме Хикс и те нямат никакви шансове, ние, така че матчът ще е с голям заряд. Това, което мога да кажа и да призува феновете, винаги когато се опирало до такъв тежък матч и труден или възлов матч, винаги са били до нас и са ни подкрепили. Това е единството, което мога да ги призова тях да дойдат да ни подкрепят. А вече ние колкото можем ще дадем и се надявам да успеем да ги зарадваме. Много ти благодаря. Дами и господа, да изпратим съпоисленти Ники Михайлов.